Ако сте жена, която се опитва от доста време да забременее, но по незнайни причини не успява, тази комбинирана хипноза, медитация е може би за вас. Правете на тихо и спокойно място в продължение на 21 дена, всеки ден, за да има най-добър ефект. Настанете се удобно на тихо и спокойно място. Ще започна на ти, ако ми позволите. Седни или легни удобно, с ръце и крака леко отворени, като че очакваш да приемеш нещо от Вселената. Погледни нагоре и фиксирай погледа си в една видима или въображаема точка над теб. Направи няколко дълбоки вдишвания и издишвания, както погледът ти е фиксиран. Вдишай дълбоко и издишай. Усети как чиста енергия и спокойствие навлиза в тялото ти с всяко вдишване и как напрежението напъска тялото ти с всяко издишване. Почувствай се напълно отпусната и спокойна. И както очите ти са все още фиксирани в тази точка, затвори бавно клепачите си и позволи на тялото и ума си да се отпуснат. Продължавай да вдишваш и издишваш дълбоко. Успокой дишането. Представи си, че слизаш 9 стъпала надолу и с всяко стъпало се отпускаш още повече. 9, 8, 7, 6, по-дълбоко, 5, 4, 3, 2, още по-дълбоко, 1. Нека да влезнем за момент в твоето тяло и да разгледаме репродуктивните ти органи. Представи си, че слизаш в тялото си и виждаш твоите яйчници. Те са здрави и прекрасни, носители на безброй много милиони здрави яйцеклетки. Виждаш как златиста светлина ги обгръща, подхранва ги и ги прави още по-силни и здрави. Почувствай как твоите яйчници работят перфектно. Повтори си на ум. Моите яйцеклетки са здрави и жизнени. Те са готови да бъдат оплодени и да се превърнат в нов живот. Представи си как една или две или повече от най-здравите ти яйцеклетки растат и се развиват до необходимата големина и когато са най-зрели, започват своето пътуване към създаването на нов живот. Независимо дали това става естествено, чрез IVF или ICSI, процесът е съвършен. Виждаш как яйцеклетката е на правилното място и привлича най-подходящия, най-силния и здрав сперматозоид. Допуска го до себе си и с лекота. Те се обединяват и създават здрава, жизнеспособна клетка, началото на нов живот. Тази клетка се дели и се размножава и се настанява в твоята утроба. Тялото ти знае как да поддържа този процес. Всичко се случва в хармония. Утробата ти е здрава, топла и уютна. Тя е идеалният дом за твоето бебе. Повтори си на ум. Моето тяло е идеално за създаване на живот. Сега, след като се осигурихме, че тялото ти е перфектно за зачеване, нека се свържем с женската енергия от теб. Обърни внимание на това. Ти си жена и носител на древната женска сила. Силата, която създава живот. Представи си красива светлина, топла и мека, която извира от твоето тяло и те обгръща с топлина. Това е светлината на твоята женска енергия, източник на сила, любов и творчество. Ти я имаш в себе си, винаги си я имала. Събуди я и помогни да се развие. Почувствай как тя бълва от теб, излиза от теб и те обгръща. Слива се с женската енергия на Вселената, навлиза отново в теб, достига до всяка част на твоето тяло, изпълвайки те с любов, спокойствие и увереност. Почувствай как тази женска енергия в твоето тяло е в хармония с енергията на Вселената. Почувствай това
като вълни от импулси. Порадвай се на това чувство за момент и го запомни. Кажи на тялото си на ум колко го обичаш. Повтори си на ум след мен. Тяло мое, обичам те и ти благодаря за всичко, което правиш за мен всеки ден. Твоето тяло е удивително съвършена система, която знае как да се лекува, как да създава живот и как да те подкрепя във всичко. Мое тяло, днес те моля и те командвам, заповядвам ти. Време е да заченеш моето дете. Заповядвам ти да заченеш, да износиш и родиш здраво, силно, красиво, интелигентно и жизнено бебе. Заповядвам на яйчниците си. Създавайте и освобождавайте перфектни и жизнеспособни клетки. Хормони, работете в хармония, за да създадете перфектните условия за оплождане и имплантация. Тяло мое, създай силна, плодородна енергия, перфектна за моето бебе. Аз вярвам в теб, мое тяло. Ти знаеш какво да правиш. Това е твоето предназначение и твоята сила. Аз съчевам, износвам и раждам здраво, красиво и робусто бебе, което ще донесе радост и светлина в живота ми. Това е моята команда и знам, че ти, мое невероятно тяло, ще я изпълниш с любов и увереност. Благодарна съм ти от сърце. Представи си, че цялата Вселена те подкрепя. Тялото ти е в пълна хармония, работейки с мъдростта и силата, които носиш в себе си. Кажи си на ум: аз съм спокойна и уверена. Вселената ме подкрепя и моето желание да имам дете се сбъдва. Нека да се свържем сега с твоето бебе. Представи си, че пред теб има мека, топла светлина. Тази светлина е бъдещият живот, твоето дете, което чака правилния момент да се присъедини към теб. Какъв цвят е тази светлина? Почувствай я. Свържи се с нея. Отдели няколко минути за вас двамата. Кажи на твоето бебе колко го обичаш и очакваш. Представи си как стоя от светлина, от твоето сърце се слива със светлината на твоето бебе и създава канал, по който то идва при теб. Кажи си на ум: мое дете, готова съм за теб. Чакам те с любов. Ти си добре дошло в живота ми. Моето тяло, моето сърце и моят дом те очакват. Знаеш, че Вселената работи в хармония с твоето желание. Твоето тяло знае точно какво да прави. Усещаш как се изпълваш с увереност, спокойствие и доверие в процеса. Ти си спокойна, ти си готова, ти си силна. Ти си сигурна, че си готова за твоето дете, че си готова за чудото на създаването на нов живот. Кажи си на ум: ела, ела, дете, ела. Усмихни се на твоето дете и си го представи в ръцете си. Любов и нежност обливат сърцето ти. Порадвай се на това чувство. Ти си жена и носител на древната женска сила, силата, която създава живот. Представи си красива светлина, топла и мека, която извира от твоето тяло и те обгръща с топлина. Това е светлината на твоята женска енергия, източник на сила, любов и творчество. Ти я имаш в себе си, винаги си я имала и сега я познаваш по-добре. Почувствай как тя бълва от теб, излиза от теб и те обгръща. Слива се с женската енергия на Вселената. Навлиза отново в теб, достига до всяка част на твоето тяло, изпълвайки те с любов, спокойствие и увереност. Почувствай как тази женска енергия в твоето тяло е в хармония с енергията на Вселената. Почувствай това като вълни от импулси. Порадвай се отново на това чувство за момент. Когато си готова,
Бавно обърни вниманието си към настоящия момент. Усети как тялото ти се изпълва с нова енергия, надежда и любов. Раздвижи пръстите на ръцете и краката си. Вдишай дълбоко и отвори очите си. Носи тази вяра и спокойствие в себе си през целия ден. Кажи си: аз съм готова. Моето тяло е готово. Новият живот е на път към мен. Прави тази медитация в продължение на 21 дена, без прекъсване, за да има най-добрия ефект. Пожелавам ти от все сърце успех. Пожелавам ти да станеш една прекрасна майка.